Тази вечер поп-фолкът запретва ръкави и започва да се труди над печката, защото чака важни гости. Тази вечер едни гости звънят на вратата, след което филмът става екшън и вместо на здравици започваме да вдигаме кръвно. Утъвнение тръгна напрежението. Най-добронамерени от всички, с най-голямото чувство за хумор и вие тръгнете да ме нападате. Тази вечер една вечеря може и да няма хепи енд. Другите е неприятно да си ходят. Ако можете по някакъв начин да ми сложите ефект. Аз да изчезна заедно с яденето. Тази седмица черешката на тортата гостува в домовете на Влади Ампол, графа. Царя на комедията Георги Мамалев. Кралицата на красотата Жени Калканджиева. Човекът, който като се пореже, потича синя кръв Евгений Минчев. А днес ще имаме високата чест да бъдем посрещнати от македонското девойче Райна. А сега ви представяме човекът, който знае как да направи суфле от звезди. Вещото лице на черешката на тортата Иван Манчев. Щатите си имат Риана, ние си имаме Райна. Риана обаче никога не е била мис Сандански, за разлика от Райна. Освен мис Сандански, Райна е абсолютната мис поп-фолк. При това без да е нужно за гласа и да се грижат пластични хирурзи, защото тя е единствената фолк-певица, която не е казвала «Благодаря ви, доктор Енчев». Беше част от най-успешния дует в поп-фолка. Тя и нейното пиле Коцето бяха нещо като Съветския съюз. Но до сущ като него в един момент се разпаднаха. Сега Райна твърди, че готви сама. И ако това е вярно, то си е направо безобразие. Любов за никой не ми остана след моята пълна промяна. Вчера в черешката на тортата Жени Калканджиева хвана за ръчичка гостите си и ги заведе чак до далечния изток със своето екзотично тайландско меню. С нощи и вечерите при Жени мисля, че беше най-доброто, което се случи от този момент. Очертаващия се фаворит е Евгения Калканджиева и то напълно заслужено. Аз съм много щастлива, че почти на всички всичко им хареса. Компанията оцени подобаващо вечерта, като даде на Жени цели 40 точки. Жени Калканджиева много дигна летвата. А сега трудната задача да постигне такъв резултат ще има днешната ни домакиня Райна. Аз не възприемам Райна като типичната фолк певица, поне като стайлинг. И затова си мисля, че жилището ти ще далече от стила на поп-фолк. Имало едно време, през 9 дворчета в десето, една фолк певица, която очаквала гости. Здравейте! Здравей, Райна! Здравей и ти, любопитни съседе! Преди да ви проведа в... вътре, искам да ви покажа тази мини градинка, която е много очарователна и от която по-късно всъщност ще бера билките за пилето, което ще сервирам на моите гости. Жилището на Райна направо... мисля, че ще има тигри и пантери. Добре дошли. Хем модерен стил, хем същевременно да има кожи, да има, примерно, някое червено канапе. Това е трапезарията. Смятам, че кухнята е малка и така неудобна за готвене. Това е мястото, което най-малко се задържам пред него. Просто защото... защото има опция, наречена доставки по домовете. Където и да ходим, много обичам да си купувам чай. И имам много богата колекция. По-скоро го колекционирам, отколкото го консумирам, но важното е, че се намира. Ето това е любимия ми чай от жасмин. Няма представа защо точно така го виждам в моите представи, но жилището на Райна ми се струва, че ще бъде с някаква глуповата дървена дограма, с светли мебели и няма да се очудя, ако има някъде ковьорче типа ловец с хрътка лови подпадъци.
Не, да, иначе обичам цветята и затова тук имам много такива. Мисля, че има много огледала. И разбира се, огледало. Може ли без него? Тя е кокетка дори когато спи. А Райна според мен ще е сама на пазар. И ще пазарува бързо и енергично. Нито познаха, че в жилището на Райна ще има фолк мотиви, нито че ще е сама в пазаруването. Райна се довери на добрата си приятелка Сашка, с която са невероятен тандем. До днес в танците. Фолк певица и танцорка на пазар. А от днес и в готвенето. Най-така очароващото и всъщност малко ненужно при подобен тип известни певици е, че когато те ходят на пазар, по-голяма част от вниманието е насочено кой ги вижда, кой ги забелязва и как ги възприема, отколкото какво точно ще купят. Така че няма да се учуда, ако Райна сложи в салатата захар, а в десерта сол. Ще вземе три брита и готово. Три брита. Абе, три. Аз ще взема едно цяло. Дайте си вземе шест. Стига толкова. Това е преди аз ти не се наяжда с него. Здравейте, 7 пържолки ли да вземем? Да, по-големички. Като за ясни хора. Ама. Как беше тази стъпка? Това се казва пада боре в джаза, между другото. Райна трудно ще се справи сама с пазара, ако няма все пак някой да я насочва. Трябва ни едно червено и едно бяло. Добре. Че те нещо ги мешат, то червено, то бяло. Не мога да ги разбера как могат да умешват толкова много. Виж, те са по твърдото гориво, така че давай да се придържаме към... А ракийка? Не разбирам, бък, грам от ракия. Аз и не знам къде са ракиите. Това не е ли ракия? Какво? Еми не! И на ракия прилича. Целият поп-фолк се крепи на ракията, а Райна не я разпознава в магазина. Мускат. Мускат е бял вино. Срамота. Да, ай, е готино. Шишенце, супер. С готиното шишенце, жестоко. Тракийска низина. Гроздова ракия. А сега с танцова стъпка отиваме към пазара за свежите плодове, които ще са в основата на изненадата тази вечер. Ами моята специална изненада всъщност до някъде е свързана с това, с асоциациите, които правя с съответния човек. А, ето. Просто плодовете си подсказват кой на кой трябва да бъде. Това е на мамалец. Той е винаги усмихнат. Райна няма вид на момиче с въображение. Това личи по песните, по поведението. Най-вероятно тя ще направи опит да изненада с нещо и да излезе от нейния поп-фолк имидж. На Евгений Минчев две кивита и един банан ми трябват. По-големи кивита. Един банан. Ама, някакъв мъничък банан е такъв. Няма да стане доволен. Виж най-големия банан, смисъл. Ако ще да е по-голям. Някакъв стар спаружен. Не. Млад и голям. Райнето със сигурност ще ми е приготвила на мен изненада. Защото вчера остана много очарована от това, че подарих цвете. На Жени, понеже е сладка, ще изложим пъпеш с мед. Добре. И за графа предлагам една празна чиния. Графа остана с празна чиния. Нищо, ще си хапна от банана на Евгени. Мисля, че Райна, понеже не може да готви, със сигурност не ще вземе помощник. Особено в приготвянето на ястията. Мисля, че Райна ще готви с помощник, но този помощник няма да се появи в кадър. Саше, какво правим сам? Ще хвърляме Боб. Кой да се занимава с това? Аз ще го обела това. Ти добре, си аз ще отивам за билките. Добре, окей. Аз мисля, че Райна ще има проблем с готвенето. Защото живота е на колела. Очаквам критика от всички, защото не спрях да повтарям колко всъщност съм... колко малко време прекарвам в кухня. За така или иначе аз вече съм им го насадила и съм го внушила, че това е така. За нашето пиле с билки, естествено, ще ни трябват билки. Да започнем с босилек. Едно листенце ни е достатъчно. Розмарин. Ще сложим две. И листенце мента. И лавандулка за разкош. Всъщност от лавандулата се слага много-много мъничко, защото е прекалено силна.
Така, с интерес на истината, наскоро разбрах, че ламандулата може да се използва и в готвенето. Мислех, че се използва само за предпазване от муци. Тук това ми харесва, че използва билките като от собствената си градина. Много малко хора и изобщо големите градове имат тази възможност. Не мисля, че бих впечатлила с пиле с картофи или пиле с ориз или картофена супа и какао в кекс. Затова реших да крина малко страни, да направя някакви такива по-впечатляващи неща. Какви ще са тези впечатляващи неща? И колко страни ще кривна Райна? Ще разберем, когато танцът в кухнята продължи веднага след рекламите по Нова телевизия. Свежи свежички. А, така, супер. Помириши. Цък. Колко честен? Ми служи повечко, да е по-вкусно. Нали, яска мисло. Аз обаче нещо ми е неудобно с тази блуза, отивам само да сложа нещо друго и идвам. Всяко едно от ястията, които ще приготвя тази вечер, ще бъде мой дебют. Вземи сега тази чашка. А, така. Здраве. Сигурно с основното ястие ще е нещо свързано, може би, с македонската кухня. А соевия сос? Не ми забравихме го, аз точно това си мисля, че липсва нещо. Ето на. Капваме така да има за цвят. Като основно ястие реших да предложа пирешки пържолки от бутче с специална марината. Красота. Може още малко червен пипер. Ми, поръси ги какво? Маринатата оставяме го да си стои така и да поеме. Малко по-късно ще бъдат запечени на скара. За марината, това, което видях, тя използва билки, използва зехтин, чесън, което е хубаво. Аз бих препоръчал и мляко. Основното ястие ще бъде сервирано с запечени отново на скара зеленчуци. Виж, аз приготвих брашното, двата шоколада, какаото, маслото. Еми, чети рецептата, защото тая рецепта трябва да се спази много внимателно. 200 грама масло за десерт, което всъщност е най-трудното за приготвяне на нещо и което съм сигурна, че много хора обожават. Това е шоколадово суфле. Найса! Шоколадото суфле е доста интересен десерт, доста труден за работа. Много от кухните, професионалните кухни го избягват, защото малко да изпуснете грамажа или не пухва, или остава глетаво. Така че суфлето е доста трудно за правене. Започна ли да имаш? Да. Шоколадото. Само да не съм в музика. Така и не се научих да съм в музика. От нея очаквам наистина нещо много различно от това, което всички ние сме правили. Мисля, че суфлето ще впечатли, защото много хора обичат суфле, а на много малко места се приготвя. И то по този начин, по който ще го направя аз. И шоколада ври на огън. Давай, сега са жълтъците, яйцата, 8 яйца. 8 яйца. Много съм силна в отделянето на жълтък от белтък. Така, това са от кокошки, които са раснали свободно. Е, това е много важно, какво? Едни кокошки, ако не си израстали на свобода, просто суфлето го опиши. Не е смешно. И най-важно, приготвени от кокошки, които също виреят свободно. Да. Здраво. Перфектно. Браво. Жестоко си. Ай, чека. Един. Вземе да утроим Евгений Минчев. Готова съм. Понеже тя има вид на човек, който зубри, най-вероятно е назубрила нещо, което ще се опита да представи за свое. Няма да им казваме. Сложи го. Е там, в първия шкаф сложи. Най-сладко е с пръща, бе, жена. Ти си посипа. Сашке! Какво значение има? Честно ти кажа, и така да им го сервираме много добре. Да им сложим в една копичка по-добре. Ще им сложим малко по-добре за украса. Жестоко обаче ще трябва да май да още бъдем и да слагаме. Това е антидиета. Ние на диета ли сме? Ами, да. Ети една лъжица на тебе. Така си яде тайничкото. В ъгълчето.
идеално ми се получат нещата. Да чак идеално е. И що, виж колко е вкусно. Това, което виждам, те напълниха доста купичките с шоколадовата смес. То не се прави така. Винаги се остават около 3 мм, за да може самото суфле да бухне. В случая то ще излезе много от извън формата и не става една хубава форма. Вече тук направи голяма грешка с това, че го напълниха до горе. Та си някаква твоя приумица, между другото. Да, това не го пише в рецепта. Не. Ще подготвя чиниите за суфлето, но тук нещо много взе да пада през цетката ми, се струва. Защо според мен това цетка има дупка? Има дупка, да, цетка. Я това си сръчна, какво не можела да готви? Какво мога готва, гледай, какво стана тук, за това да го направя, после трябва чиста 3 часа. Предполагам, че ще направи някакви предястия, които наподобяват на предиастията на графа. Леки хапки с намазани, примерно, може да е пастет или домати с моцарела. Започваме с брито, какво ще кажеш? Да. Варя домати. За основно ястие, всъщност, това ще бъде най-голямата изненада. Бри с сушени домати, песто и запечени кедрови ядки. А кедровите ядки къде са? Кедровите ядки къде ги? Взехме ли кедрови ядки? Взехме и къде ги сложихме? Аз май не взехме кедрови ядки. Взехме! Виж сега, така ли иначе първо се слага пестото? Да, да, ама. Така че има време, докато сложа пестото. Какво, не можа да ги намериш? Абсолютно не. Добре, тогава ще търса аз. Ще мажа пестото. Може би ще има пълнени чушки, мусака и някаква салата, от която ще тече вода. Ето ти сушени домати, ако не стигнеш, ще нарежа още. Виж, че са достатъчно. Това е сок от домати, аз чуя, що ме караш да не слагам. Да, не разбрах, извиняй. Ако искаш, вземи тия с зехтина да ги направиш. Според мен е много вкусно. Ама няма смисъл зехтина, ако ще сложиме маслинова паста, няма смисъл сега. Да. Ето аз ще го направя, ето това съм вкусно. Слушай, какво? Без кедровите ядки не става смисъл. Ами не, ще не знам какво ще правим, ще ходим да купуваме нови. Хладилника ги няма със сигурност, аз проверих. Когато нямате кедрови ядки или каквито добави ядки, може да ги замесите с каквото и да било. В случай, ако имате фъстъци, даже и семки, белени, може да ги минете през кутер или просто да ги поръсите, също става. Не задължително, тук умелостта в кухнята е да можете и да импровизират. Ако искаш, провери и ти. Саше! Да. Какво е това? Ето ги кедровите ядки, няма нужда да импровизира. Това, кой може да ми го сложи под маските за лице? Това ти си го сложила тук. То ми прилича на маска за лице, откъде да знам, бе, човек? Трябва да намаля котлона. Много бързо взехме загарят. Я бе взехме. Ти предлагам първо видно колко е часа в интересна синта, защото се оплаща с времето, нещо ми притиска и... 7 без 20 в колко часа? 7 без 20. Как 7 без 20? Така ми показва компютъра. Не. 7 без 20? Саше, давай да почнем салатата. Айде. Тикви зелени, зелени, тикви зелени, зелени. Помниш? Аре, много, много лесно може да се пореждате на този нож. Много трябва да се внимава как се режда с него, защото много от кухните го има, а пък лесно се порязваш. Има една приставка, която може би трябва да се използва, за да може да се реже по-лесно. В случай тя не го използва и мисля, че може и някой пръст да си отреже, ако продължи с този начин нарязане. Що не си го нарязах? Аз ми се правя тук на някаква важност, това РНД. Защото така стават абсолютно еднакви, равномерни и се печат точно. И да, защото, по примерно, Евгений Минчев може да се убие, че тиквата на Мамалева е по-голяма. Ако има нещо конкретно, което бих искала да видя на масата, една хубава салата, българска, ако ще е и шопска да еден, се казва, но да седем, така да седем, да спим една ракия с удоволствие. Времето ни става все по-ограничено. Значи, това са кълнове от броколи. Рукула, айсберг, марулка. Отделно ще сложа в една купичка
изсушени боровинки и череши, които преди това ще натиснах малко вода, за да са по-мекички, защото така са сухи. И който искаш да си добави, аз специално обичам да си добавим. Сложила съм ти лимона. С зехтин, нали? Сложила съм силек. Дай да го пасираме. Да го пасираме. Дали не е нож, коя? Как мислиш? Никога лук и чесън не е много. Слагай всичко. Ха, щоб не знаеш как резнаха графа за лук заради лука. Най-вероятно Райна ще бъде по провинциално му гостоприемна. От малка това ми най-любимото занимание да оправя масата. Тук вече ще трябва да положа много усилия. А пък... Според мен, че аз ще сложи всичко, каквото има за украса на масата си. Боже, чувствам се като в някой турски сериал. Сложим по средата. И това така да пресече, нали? Поне съм сигурен, че Райна няма да ни накрани, си взех баничка. Ама не се настрои предварително, може да се справи добре, момичето. Пред мен ще се справи. Райна е амбициозна. Тя е... Не, тя обича повече да се доказва. Според мен не я дояжда. Много е важно приборите да са чисти. Ма много хубаво, да нямат никакви петънца. Имам чувството, че... Той Язовец Евгений, това е първото нещо, което ще гледа. Мога само да ви кажа, че имаш и малко лютеничка, нямаше да хода въобще до Райна. Ебани с лютеница никога не знам. Ебани с лютеница понякога. Тук. Сложа, защото съм като никаква така една бледа, нали? Бледа ли съм? Нищо няма. Хубава си. Саме върви фолк певица без грим. Поне едно червило трябва да се сложи. Мисля, че начинът, по който ще посрещна моите гости, много ще допадне на Жоро Мамалев. Ще бъде облечена с екипчето, с което приготвям ястия вкъщи, когато имам гости. Специални. Не знам защо, но искаме винаги да сме около нея, когато приготвя ястия за гости. Здравейте, влизайте. Евгений, бях сигурна, че ще се познава много. Благодаря. Това е специален чай, който се казва хубава жена. Обожавам чай. Мисля, че основното току-що е излезе. Много е красиво. Ле. Това ли е основното? Не, това е десерта. Много ми е приятно да те видя. Как си? Толкова отдавна не сме се виждали. Сега. Даже се сънуваме вече. Търсих бяла роза, обаче имаш само червена. А нали Първанов, докато още не лъс. И една стихосбирка, защото много ти хареса. Много. Така. Окей, ми всичко най-добро, мерси. По този начин, който Райна посреща гости, мисля, че в моя ресторант бих сменил дрес-кода на сервитьорките си, за да може да привличат повече. Ето ти един много ум на Кага. Мерси, много мило. Малко фънки мюзик. Къде е нашия приятел Жорето? Той ще дойде явно малко по-късно. Жалко, аз исках да го изненадам с този туалет, ама... Няма ли да си така? Не, задника ми отвън. Кое ще махнеш? Много добре. Начинът, по който ни посрещна, определено ме заинтригува като мъж. Казвайте сега, с какво ще започнем? Мога да започна с скандал? Не, остави го за малко по-късно. А би ли ми дала една възнамечка до всичко? Чакай само сега да обидам. Много ниски са ти столовете. Цък-цък, я се завърти? Не. Много е секс. Назад не. Не. Това вече много ни дойде пиене. Чакай, аз сега просто не мога се свестят към се. Графа направо си забрави текста. Аз сигурно с бяло вино. Не дай така, аз съм женен мъж. Да. Какво да направя? Такива неща продават по... Ама моля ти се, няма да се преобличаш преди Жоро да е дошъл. Не, не. Така, доста секси посрещане. А тази чиния защо е трудоустроена? Тази чиния беше за мен, затова е такава мъничка. Уважаеми дами и господа, ако не си бях пуснал колата, ще я се тръгна. Тая чиния, точно на мен. Еми, ти си избра там да седнеш, Евгений, стига претенции. Направи ни много оригинално посрещане. Очаквам. Всъщност, вижте, тук съм сложила сушени боровинки. Вече не са сушени, мекички. А сега ще се преоблека. Превъзбудена съм. Графа също. Вместо ние да сме превъзбудени, като те гледаме. Даже виж, сипах си сока в чашата за вино. Право си. Но той аз съм прави. Е,
Чакай, ме, нещата са малко по-различни сега. Твоите етикети са други. Моите са така. Етикетите във фолка са така. Етикетите във фолка са така. Ето етикетите. Не, напротив, много красиво се постарава. Много красиво, душичко. Какво да правиш? Много хубаво се получи с тези салфетки. Салатата е хубава. Много. Яска ми. Браво. Господа. Може ли да ти ползвам тази чашка, като ми я ползвам, ще я дам друга. Да не знам, че вечерта ще започне с гад. Здраве. Това е твоя реплика. Това е твоя реплика. Здраве. Да. Това лук ли е? Да, и лук. Да. От този дивия. Див. Ситен, древен. Но е полезен. Мила, как се усеща от лука, като още от награфа лука? Значи, моля ви спред. Изключат един. Чек, само малко, ако съм беше сесла полната. Може да мога да ти устоя. Обстановката беше страхотна. Имаше уют, имаше романтика. Жени, ето сега можеш да го видиш. Това е доматите. Значи това са паржоли с билки, които растат от тук от градинката отпред. Стоян двамата с графа, той не идва. Но те разбрах. Какво каза? Стоян двамата с графа, той не идва. Значи аз подозирам, че може би самата Райна ще бъде десерт. Защото тя се е подготвила така, че да си назлага върху нея разни сладкиши и да легне тук като... Има при нас в Лондон, го правят много често. Ти, моля те. Тук дал ръки. Винаги бих стигал. Стига вече. Ама вие се разделихте на групички, ние двамата с Евгений тук сме. Не, исках да видя пръжолките как изглеждат. А мислям 10 минути, че сме готови с второто. Стак ли са върки? Сега малко мъжа. Кой звъни? Кой ли е това? Айде, бе, Жоре! Айде, бе, Жоре! Прегладняли се! Чукали! Ставки на реки, дай ме, сама да ти ля. Айде, може ме да жарим. Не знам. Поне, ако не ви хареса яденето, поне... Да, да го изкараме на визия. Отварянето на вратата с този костюм, това да ме изненада, помислих, че съм сбъркал някъде други, но слава Богу, че беше тя. А между нас казано, на нея стои добре този костюм. Макар че и Евгений би изглеждал добре в него. Вече мога ли да сервирам пред ястието? Като кажеш, аз съм готов за всяка постъпление. Капа и салатата на бързи. И оставихме цялата чиния за тях. Ракийката. Господин Мамаляна. Билет. Има ли леч? Заповядай. Така. Я да видим сега това картичната. Знаеш ли ме са? Аз съм руски, еди. Еди, ама ако искаш да преместиме. Опа! Отгоре хлебарки ли са? Прилича на хлебарки това. Добре, рубрика, защото... Тази вече ще ме снимате само от тук, защото аз се спадах. Може ли аз да си... Добре, си ми една чашка винце, моля. А защо Евгений в такава чашка? Маля, маля, гледай сега се образи. Е, заради тебе вдигнах бе душа, ти. Да, да, аз. Що ни пуста паса? Ай, мъжка солидарност, братленци, зиш. Да. От тебе, мъжка солидарност. Това значение му. Трябва, мини, наведи се там да вземеш вези салфетки. Мини, аз, за да не притеснявам вече с хора, да, ще си обика за... Тръгваш, добре. И ти идвам. Хапайте от това. Не, бе, остани така, не, дей, моля, така хубаво се получава. Хладно ти е нещо. Хладно ти е. Хладно ми е нещо. Е, умря купона. Умря купона, наистина. Райна се справи много добре. Беше се подготвила. Опа! Това беше само от туалета ми, с който приготвям ястията и посрещам гости, под вече това си ми е за... Нищо по-красиво няма от красиво женско тяло. И да подкрепям също. Нали? Да. Сега не ми се влиза в спор. Това е страхотно. Много е хубаво. Аз мисля, че ще ви хареса. Дъската ми е подарък от един майстор купач, който също ще покажа тази рецепта. И тя е от... наклон първо. Това е кедър. Тя нарочно е такава, защото може да се обтича... Правят пирамидите. Това нещо. Да. Кои пирамиди правят? Това е кедрово дърво. И то всъщност... Кирамидово дърво. В България не го правят.
в кедро. Да, например. Това повече кедро. Кедрия. И всъщност придава един специфичен вкус и това, което трябва да се направи преди да се сложат стената. Чакайте да чуваме, обяснява нещо интересно. Дъската трябва да се намокри. Като се намокри дъската. Да е влажна. Да, като се намокри дъската и започне се пече, всъщност тя придава вкус. Не, значи дъската е като жената, колкото по-влажна, толкова по-добре. Точно така. Добре, че го каза ти. Нямаш ли някаква песен за прашки, която се носиш в пространство? Не, ти ми дай фанелката моряшка, пък аз ще покажа моята синя прашка. Ма тя ти е много хубава песен, Райне, тая. Ма тя няма по-ръбе. Не, как да не? Как? Ма ти не? Аз съм слушал панер в... Аз съм е слушал в... Никопол. Не, не, тук ръка. В Пищигово на събора. Пищигорово или Пищигово? Пищигово. Между Паталеница, Баткуни и Драгор. Да. Драгор. Бях кмет, мамила. Кмет. Да. Горно Пайнерово и долно Пайнерово. А не се смеете да ви го набър сега, нали? Не се смеете. Нищо не чува. За горно Пайнерово и за долно Пайнерово. Как млъкни, ка? Айде, как млъкни, последно. Посолата да е много хубава. Капайте, спокойно. Лицемери, млъкнаха, нали? Следващия ли ги, уважаеми зрители, нали? Опря ножа в кокала. Ти си най-облагодетелствения от всички, трябва да си мълчиш. Защото накрая, да. Накрая наблюдаваш, така събира информация. Вижда какво е правилно, какво не е правилно. Аха, не си пир. Аз млъквам, щом не ми оценявате острумето, млъквам и ми едете ватманския каскет. Само ти го сервирам в чиния. Искаш да кажеш, че... Надявам се да съм догодила размера. Айде, стига, моля се. Стига. Подмазват се, нали? Бат Жоро Бързани. Утре ще ми едете... Подмазва... Десерт. Евгений се закани утре да му едат десерта. Обаче истината е, че още сега ще започнат да му сърбат по парата. На здрав! Скучни българи. Не така. Определено Евгений нещо го стегна ватманският каскет. Поради някаква причина той се изнерви на компанията. А това означава, че най-интересното предстои. Той е стар член на Европейския съюз. И то стар член. Аз вече не се чукам. Не жени на никаква цена. Дори на тази. Май, най-добре да ви се видим. Аз вече не участвам в това предаване. Още не. Ти обичаш баби. Между лицемери не. Между обичам да. Свекъра. Ето и пържолките. Вие ще си слагате сега. Разбира се, да. О, пържолка. О, разкошно. Мава. Така. Аз това си го взимам. Пей, бе, душа, ви се занимай, че ни по-добре пей. Да, тези са много... Пържолите бяха страхотни. Важно да има разбирателство, любов, хубава храна, хубави напитки, всичко наред. Няма да ме подкупите с това. Нещо стана за теб, е за много изненадан. Виждаш как хубаво се държим всички измъщи. Вие почувахте моят ентусиазъм. Защо? И какво дойде това? От какво дойде това и най-вече докъде ще стигне, ще разберем след рекламите по Нова телевизия. Нещо стана за теб. От какво дойде това? От вашето лицемерие. Ама това не съм го направила по това начин. Общо. Чакай си, малко. Колективно. Всеки може да тълкува. Значи, ако за теб е лицемерие, за мен е дипломация. Защото цитате всички от явно от тази компания, която аз без да искам иронизирах. Когато тази вечер дойдох по-късно след представлението, го заварих някак си настръхнал. Приматите наистина са фантастични. Стига ли, хора? А ти изобщо си ги опитал? Как така ги оцени? Прекалено остър като реакция. Моля ти си яш пържолки, защото чистина. Никой не ме разбира. Никой не ме разбира, уважаеми. Аз напротив, много добре се разбирам. Не реагираме. Влипнал съм в това. Сега не може всичко едно време. Не може да пардите, нали? Интересно. Ама аз не мога да... Всички правите неща, които правят хората и се притеснявате. Не е необходимо да ги говорим на масата. Що да не ги говорите на масата?
Точно най-то ми се яде и не ми се прави това. Може да това... Защо не се прави това? Може би като хапна, може да ми се доправи, но сега не ми се прави. Така малко простащината и... и директните, и прямите хора много не ми харесват. Не защото съм фалшива, а защото смятам, че съм възпитана, деликатна. Еми, виж сега, то пък и в крайна сметка 5 дена... Не. Нормално е? Не. Добре, Евгений. Благодаря. И тук някъде от веселата компания остана само спомен. Извинете ме малко. Евгений, ще кажа. Отивам при Бъкингамското. Така и не разбрах точно какво се случи. Не знам какво става, ето вижте, че Жени се сдуха. Сега не е необходимо да се пада. Аз не отговарям. Ами аз не отговарям за Жени, че се е сдухала. Да, ма ти в момента и не ме ми пращате, защото аз съм се готвила цял ден, не съм спала. Тогава аз мога да се тръгна. Искате ли? Никой не иска да се тръгна. Случиха се неща, които мен ми изнервиха и за да не се скарам и да направя скандал, реших да изпуша една цигара, да мина малко време, да се успокоя. Да анализирам, че всъщност в крайна сметка сме на гости и трябва да сме малко по-съобразителни с домакинята. Става много глупаво. Ма нищо не съм направил аз. Защо се сърдиш? Ма не се сърда. Ама така изглежда, че се сърдиш за нещо. Ако ти кажеш нещо... Да. И някой погледна на другата страна и се направи ти всички на Лили Иванова... Така. И ти увисна и хумора в въздуха, няма ти е приятел, нали така? Ще го повторя, бе? И точно се. Не мога да се карам, аз съм такъв човек. Аз смятам, че ние сме големи хора и се разбираме нормално и че всичко трябва да е спокойно, че трябва да уважиме домакинята, че тя колкото и не може готви, сбъркал е тук там, може и да се направи някой друг забележка, но са простоти вече, то е направо. Това, което стана, беше много глупо. Жени няма вина. От Евгения тръгна напрежението, защото той... Той може да обижда някой, може да си прави дебели базици с някой, но той не търпи никакъв майтап. Същевременно прави забележки на всички хора и то казва, ние сме лицемери. Не, ние не сме лицемери. Ние трябва да сме културни, трябва да сме възпитани, трябва да сме деликатни, трябва да уважаваме труда на другия. Изведнъж аз почувствах едва ли не, че... Аз се разстроих, защото той ме обиди директно. Жени, си изнесе графа, си изнесе, ние стоим тримата тук и прожолите ми стигнаха. Ама графа не се изнесе за мен или Жени не се изнесе за мен. Но след тя на Жени стане неприятно, защото... Ти е неприятно да си хора. Евгений ми направи забележка за една дума, която аз не казах правилно, но той я направи по много директен начин, по много груб начин. В крайна сметка 5 дена... Не. Нормално е? Не. Добре, Евгений. Защо му харесва да бъде отрицателен? Според мен, той е лицемер. Най-добронамерени от всички, с най-голямото чувство за хумор и вие тръгнете да ме нападате. Я само малко... Не искам така да го разбираш, никой не те напада. Писна на... Миначе още по-добро. Нали, да си тръгна. Някой ще ми гава за какво да говоря. Евгений си грабна чувството за хумор и отпраши в неизвестна посока. Дано да не е към Лондон, защото утре той трябва да е домакин, все пак. Ако можете по някакъв начин да ми сложите ефект, аз да изчезна заедно с яденето. Колкото съм приятно изненадан от това, което се случваше при това, толкова съм неприятно изненадан от това, което направи тази вечер. Той се тръгна. Нелепа ситуация, смешна, която само ни изложи. И аз не разбрах, да кажа честно. Не, всъщност аз разбрах, разбрах до самото начало. Той като се обиди, аз първо си помисля, че се обиди на Мамалев. После обаче ме засегна, защото аз казах... Не си спомням коя дума казах, той ми направи забележка за произношението. Нито одобрявам, нито разбирам напускането на Евгений. Това е негово решение. Според мен, когато човек работи в екип, той трябва да уважава колегите си. Здраве. Ай, здраве. Айде. Хубаво приключихме нашата група. За мен беше наистина обидно, защото в крайна сметка аз не смятам, че това е основателна причина за това, че някой не се е смял на смешката ти. Ти да по този начин да си тръгнеш в крайна сметка. Това е за мен слабост. Бре. Стина, в упражнението, стина всичко.
Всичко не е стенално, а сега какво? Не, не. Пържолите са хубави и подправките си хубави. Аре, не, но сега се сдуваш, моля. Много вкусно. Много пържолката е великолепна. Имам чувство, че Евгений беше подготвен предварително за една такава реакция. Здраве. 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 Най-веселата вечер, но ще е най-спомнящата се. Не знам, аз мисля, че може да е някакъв номер. Но това, което се случи тук днес е агресия. Само да ти кажа, това е агресия. Аз знаеш ли понякога какво си казвам? Брой до 10, ако не брой до 20. Ако не, излез, спуши една цигара, да мине време. Ами аз отвънка започна да се чуя, викам, Боже, да им търви нещо, аз да го обидих. Лип. Знаеш ли, аз ти предлагам да... Десерта да бъдам. Искаш ли? Ай, сладичко. Само ще трябва да почакате точно 8 минути. Добре. Стане ми тъпо заради Райна. Всъщност първо се сервира на дамата, но съм... Не. Бели нощ. Вилици, вилици. Мамете, кой на кого се наредят, за да не стане така някой друг да се обиди. Трябва да се пазва. Вас, вилици, седи и се вилици. Тя направо е красиво. Да, да. Аз и тя наистина успя да направи една уютна обстановка. Ей, само да ти кажа. Да? Точно като в скъпите ресторанти. Да, отвътре течно. Десерта и наистина беше удар в десетката. Еми, предлагам да замълчим. Да помълчим малко. Много хубаво, да. Аз казах, че Райна ще изкри талимонка. Не, да. Оказах се правда. В този момент това е най... добрият десерт. Съвсем малки изненадки, но не знам защо така го измислих. Комплимент за теб. Не, че си винаги усмихнат. Ще изнеса нощче да си делкаш. Това, че аз си прилича на Динички, то на половин Дине, това е много хубаво беше измислено, много хубаво. Смешени? Опитах се да направя корона, обаче нещо не е много сполучливо. Корона? Да. Има си корона. Крушки, черешки, пъпеше. Тя беше направила всичко перфектно. И най-малкото тя заслужаваше това, което се случи тази вечер. Аз ще сервирам и на Кирилич десерт, който жалко, че не може да се повиди. Не, той ще да стане още. Ще да му хареса. Поиска да видиш сметаната така, хоп, как е поставено. А той да не би да се тръгне, защото се взе десерта. За мен е... беше обидно това, че той не остана поне да опита десерта ми. Ами, дръж ми чинията, моля те. Грам, че това е за теб. Ами, няма как да го раздееш. Защо за мен празни? Не види, за теб десерта ми не види. За теб десерта ми не види. Защо аз го виждам? Това с празната чиния ми хареса. Аз по принцип наистина съм невидим. Графа Баладата се оказа и много... емоционален и някакси много романтичен. Ще разрешава музика, не мога да си взема кружка, мила. Ако може, тази ми е за коктейли. Това да си взема една кружка, да си взема просто. Дали мога да си взема кружка според тебе? Кажи, ще взема една тема. Не, ма виж, дали мога да си взема? Чудно. Пайме тя. Кружката ти е чудна, Жена. Спадай, мила. Моля, спадай. Не бе, като не си от това, ако е толкова, не бе страшно. А така. За тази вечер на Райна аз си давам 10. Давам на Райна 9 точки. На Райна давам 10. 10. За съжаление, Евгений не дочака края на вечерта и не даде оценката си за Райна. Много си благодарим. Кивито. Да си ми жива и здрава. Райна се представи блестящо тази вечер. Утре той ще бъде последният домакин за тази седмица. И тогава ще разберем дали ще благоволи да оцени представенето на фолк-певицата. Давам на Райна. Как изглежда Софийското шато на Евгений Минчев фон Бул? С какво меню ще се опита да блесне светския лъв пред своите гости? Супата става с кисели ябълки. С сладки не. Ще успее ли да разсее натрупаното напрежение? На разсвете заглянул съседни сад. Произвинението му беше семпло, надуто. И кой ще стане победител в тази екзотична седмица с привкус на скандалче? На първо място с 40 точки...
Гледайте утре в черешката на тортата.